Здравейте! След 7-часов злополучен престой на лоукост терминал в Куала Лумпур, след като не ни качиха на самолета за Бруней, понеже щело да ни върнат там, понеже нямаме доказателство, че ще си тръгнем от Бруней. Преди 5 минути дойде самолета, на който ще ни натоварят и отиваме към Кота Кинабалу. В 5:10 е полета. И вместо един ден ще стоиме там 3 дни и Бруней да си гледат работата, не ни ще и ние не го щеме него. Както виждате тук, от едната страна са слизащите от самолета, от другата страна са тия, дето се качват. Организацията е железна, товарене, разтоварване на чанти и заминаване.